Днес ще си говорим за пари. Но не просто за пари, а за това как те се променят. Защото, вижте, в ерата на изкуствения интелект парите вече не са просто числа в банкова сметка. Те са данни, а данните, както знаем, могат да бъдат откраднати. Така че, нека да видим как киберсигурността се превърна в новия, така да се каже, бодигард на финансовото ни бъдеще и защо това всъщност засяга абсолютно всеки от нас. И ето го големият въпрос, нали? В безопасност ли са парите й? Този въпрос всъщност виси над всяка дигитална транзакция, която правим. Изкуственият интелект от една страна обещава да направи всичко по-умно, по-бързо, от одобрение на кредит до инвестиционни съвети. Обаче всяка стъпка към тази автоматизация е и потенциална вратичка за тези, които искат да се възползват от системата. Така че нека бъдем директни. Заедно с огромните ползи идват и огромни, съвсем нови рискове. Само си представете за момент. Събуждате се една сутрин, посягате към телефона си и откривате, че инвестиционният ви портфел, който до вчера е бил управляван прецизно от изкуствен интелект, е напълно изпразнен. Парите просто ги няма, прехвърлени са през десетки дигитални сметки за броени секунди. Това, за съжаление, вече не е сценарий от някой холивудски филм, а е напълно реален риск. И точно това показва защо темата е толкова важна. Добре де, но как точно става така? Как изкуственият интелект, технологията, която по принцип трябва да ни помага, се превръща в оръжие? Хайде да надникнем малко зад кулисите на дигиталните финанси, за да видим къде точно се крият тези уязвимости. Ето го и парадокса. От една страна, AI в финансите е като да сложиш турбодвигател на колата си. Всичко става по-бързо. Трансакции, анализ на пазарни данни със скорост, за която човешкия ум дори не може да мечтае. Но, от друга страна, този мощен двигател създава и много по-сложен терен за атака. Всяка нова връзка, всяка нова автоматизирана система, това е нова потенциална врата за киберпрестъпниците. И точно тук правилата на играта се променят и с основи. Преди, ако имаше някакъв пробив в сигурността, просто викахме IT отдела. Днес обаче такъв пробив може да доведе до съдебни дела за милиони, до пълен срив на доверието в дадена компания, до огромни глоби. Ето защо киберсигурността вече не е тема, която се обсъжда в мазето при сървърите, а е на масата в заседателната зала. Тя изисква един нов тип хибридни експерти, хора, които разбират едновременно от код, от право и от корпоративна стратегия. И точно в този сложен нов свят, където престъпленията са дигитални, а доказателствата са почти невидими, се ражда една съвсем нова професия. Хайде да се запознаем, така да се каже, с дигиталният детектив на бъдещето. Да, точно така. Дигитални криминалисти. Те са хората, които влизат в дигиталното местопрестъпление, докато следите са още горещи. Тяхната работа е да проследят тези невидими отпечатъци в кода, да възстановят изтрити данни и да разплетат цялата сложна мрежа на атаката, за да стигнат до истината. Може би най-добрият начин да си ги представим е като преводачи. Преводачи между света на кода и света на правосъдието. Те са тези, които отговарят на трите най-важни въпроса след всяка атака. Първо, кой го е направил? Второ, кой ще плати за щетите? И трето, може би най-важното, как да докажем всичко това пред съда с доказателства, които не са пръстови отпечатъци, а редове код. Без тях, честно кажано, справедливостта в дигиталната ера би била почти невъзможна. Но почакайте, работата на тези детективи не е само да хващат лошите, след като всичко вече се е случило. Самият факт, че ги има, че съществуват, изпраща много ясен сигнал към цялата финансова система. И този сигнал я прави по-силна. Нека видим как точно. Появата на тези експерти създава нещо като верижна реакция. Банките и инвестиционните фондове вече не могат да си позволят лукса да пренебрегват киберсигурността и започват да наемат специалисти. Застрахователите от своя страна виждат чисто нов пазар и създават полици, които покриват дигитални кражби. Дори криптоактивите, които доскоро бяха нещо като дивия запад на финансите, започват да получават правна защита. И в крайна сметка всичко това прави инвестициите на всички ни по-сигурни. И тук става още по-интересно, защото тази трансформация не е само в сигурността, тя създава изцяло нов пейзаж от кариерни възможности. Ако някой се чуди, кои ще бъдат най-търсените и най-добре платени професии до края на това десетилетие,
Ами, отговорът се крие точно тук. Всъщност, прогнозите са доста ясни. Две основни роли ще се откроят като абсолютно, ама абсолютно ключови. И ето ги и тях – пазителите и детективите. Мислете за пазителите като за архитектите на една дигитална крепост. Те строят стените, поставят капаните, наблюдават за заплахи, преди те изобщо да са се случили. Детективите от друга страна са екипът, който влиза в действие, когато стените вече са пробити. Тяхната работа е да разследват как се е стигнало до тук и кой е отговорен. И двете роли ще бъдат не просто търсени, а абсолютно незаменими. Добре, всичко това звучи доста мащабно, нали? Но защитата на дигиталните ни финанси всъщност започва от всеки един от нас. И така, въпросът е, какво можем да направим още днес, за да превърнем собствения си дигитален портфел в една доста по-трудна мишена? Ето 4 основни, но наистина изключително мощни стъпки. Първо, двуфакторна автентикация. Това е като да добавите втора допълнителна ключалка на дигиталната си врата. Второ, използвайте криптирани портфели. Те просто правят съдържанието на портфела неразчитаемо за всеки, който няма ключа. Трето, бъдете информирани. Да познавате правата си като дигитален инвеститор ви дава огромна сила. И четвърто, следете кои компании инвестират сериозно в сигурност. Това е като да гласувате с парите си за едно по-безопасно бъдеще за всички. И така, ако има едно нещо, което трябва да запомним от всичко това, нека е следното. Знанието за изкуствения интелект и за начините, по които да се защитаваме, вече не е лукс. То е задължително умение за бъдещето. В този нов свят, където богатството е дигитално, най-големият риск, оказва се, не е пазарния срив, а просто липсата на подготовка. Въпросът вече не е дали ще се адаптираме, а колко бързо ще успеем да го направим.